Здравейте, от geraka.com представяме ви поредният артикул от продуктовата гама на Тека. Това е смесител за мивка в банята с бяло покритие, което е матирано. Виждате колко интересен смесле, ръкохватката му е плоска, както самия чучур и тялото. Виждате въртеливото движение на ръкохватката в двата края, за съответно запускане на студената и топлата вода. Движението нагоре и надолу определя силата на струята. Сега може да видите колко е интересен аератор отдолу. Той е много различен, плосък, в черен цвят. Самия смесител долу има хромирана плоча. Виждате надписа Тека отпред на ръкохватката. Това изгледа отгоре. Един наистина интересен като дизайн, много различен от всички смесители, които познаваме. Вероятно единственият такъв. Виждате как се движи ръкохватката. В момента все едно водата е пусната на максимална струя. Отдолу се вижда плоски чучур. Сега връщаме обратно.